По данни на регионалната здравна инспекция в Разград, за изминалите 24 часа от коронавирус е починал един човек. С този смъртен случай жертвите на заболяването в областта станаха 177. За последното денонощие са регистрирани и 11 новозаразени с COVID-19. От тях петима са в Исперих, двама в Гецово и по един в Разград и три села в областта. Към момента активните случаи в Разградско са 136, като 82 души са на домашно лечение, а хоспитализираните са 54. От регионалната здравна инспекция в Търговище пък съобщават за 7 новозаразени с COVID-19 в областта. Два случая има в Търговище и 5 в Попово. Двама от заболелите са настанени за лечение в болнично заведение, а останалите са поставени под домашна изолация с предписание на РЗИ. Карантинирани са и 12 лица, контактни на новите заразени. Активните случаи са 198. Жертвите на COVID-19 в областта остава 164, тъй като през вчерашния ден няма починали от коронавирус в региона.